Тук спряхме в края на или в началото, зависи от къде го гледаш, на 7 Mile Bridge, на най-дългия, да направим снимки. И на паркинга погледнете какво видя Камелия още от колата. Един домашен любимец, дълъг от 60-70 см, който дебне едно малко гущерче, дето горе се е скрило на това, на оградката. Здрасти! Какво правиш? Иги! А виж това малкия как драпа нагоре. Цък, цък, цък. Другия не мога да мине тук през оградата, да. Видяхме един голем алигатор там наживо в Everglades, покрай пътя. Видяхме малко алигаторче там в Нейпълс парка. Така че всичко е възможно. Но тъй? Не, дай. Тъй се казва, тъй. Айде, чао за сега. Мостът се вижда и сега ще го снимаме като приближиме към него.